Ми, браво на хората, които още измислят нови неща. Значи камерата, докато я нагласиш да снимаш, ми изпускаш момента, бе. Затова ето нова тройна Leica камера с изкуствен интелект, дето знае, че снимаш усмивка, гледка, шпагат. Или още по-ново, вграден в дисплея сензор за отпечатък. Класа. Или още по-ново, допираш единия телефон до другия и се зарежда. Вау! Та, Huawei Mate 20 Pro е чисто нов с план Total. Имаме и Huawei Mate 20 Lite с двойна селфи камера, че и апгрейд да си включиш.